Здравейте хора, аз съм Иво и в днешното видео ще играем на една супер известна игра, която се казва Dandy's World. Според мен тази игра е супер яка, най-вече моят любим герой за сега, как да го кажа? Ей това работи. Искам да го взема. Да, по-ям от него, така, добре. Сега гледах някое друго клипче за тая игра и да кажа, че ми е супер интересна. Така, тук ABC for a normal room. Добре. Много хора са. Така, 8 от 8 влязохме най-сетне. И сега ще ви покажа моите великолепни умения на Dandy's World. Защото ще играя за втори път през живота си. Вау! Така. Така. Тия сяко са лифт, нали? Аз съм... Ясно. Добре. Ето... О! Някой има Ви! Кой е Ви? Роботът! Ви! От нашия отбор. Има и Ви! Ето го Ви! Ето го Ви! Ей там! Там е истина! А от това е момичето. Имаме Ви! Добре. Така. Добре. Ти направи това там. Аз отивам на там. Така. Добре. Дай една кока. Кока-кола. Оф, чакай, че там се избиват. Аз не мога да разбера... Да, аз не мога да разбера кой е добър, кой е лош. Защо? О, добре, още две машини остават. Чакай. Да, за такова ли? Да станем на следващата стая. Аз имам това. Това го прави. То те трябва да се вземат ли? Аз тут като някаква игра има с такива на земята и не ги взема. Мислиш, че са Robux или? Не. Да. И чакай. Да, това Там си има. мислих. Добре. Не вече разбрах, че трябва да ги вземам, не? Добре, това... Аз не знам кой е лош, кой е добър. Айде, асансьора! Yes! Добре, не ме хванаха. Побит. Мина се играта, Да, нали? но... Колко? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Един умря. Ето го. Нали? Да. Опа! Какво? Аз ли си взех нещо? Какви за те... Аз нищо не съм си взел. Добре. Шоп. Ето те. Good luck, friend. Благодаря. Така, добре, той ще тръгна. И добре, за пръв път съм на стая 2. Аз съм малко жалък, ама... Добре. Аз отивам на там. Ето си папагала как? Да. Как пее? Да. Така. Браво, папагал! Чухте! Папагал! Видяхме. О, не. Добре, не ме виждат. Добре, 1 от 4. Тихо бе! Разконцентрираш ме. 2 от 4. Така. Добре.
Къде има машини? Аз не знам място на машините. Така. Някой не. Ето го асансьора. Добре. Къде има машини? Капки. Не, тази машина там е такова. Добре. Ето го ви. Три от 4. Да! Чакай, става ли да умра? Хора, за малко щях да умра. Имам един живот. Колко си нападен? Хора, чакайте. Някой ще ме хилне ли? Изобщо има ли как? Мен ме е страх. Ама съм на стая 3. Добре. Той там нещо стои. Не успях. Да избягаш? 1 от 4. Браво на нас, бе. Или по-скоро на този. Моите невероятни умения според мен ще станат лоши. Мен ме е малко страх. 2 от 4. От мен ме е страх, имам един живот. Никой не ме вижда, нали? Слава на асансьора. Ето го това тук. Добре. Добре. Последния път колко беше страх. Не знам, но аз нямам никакъв шанс. Без тях аз нямам шанс. 3 ли бе? Айде ви. 3. О не, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Добре, 3 са умрели. Оф. Чао. О, брат. Дай ми капките, благодаря. Чакай, сега аз какво да правя? Нещо безопасно ми дай. Безопасно. Където да не умирам, ако може. Още една машина. Добре, след това къде преминаваме? 5.
пето ниво след това сме... На пето ниво не се ли срещаше Ви? На трето ниво не се ли срещаше Ви? Хора? Чакай. Аз имам един живот и... Сега малко ме е страх. Имам един живот и ме е страх. Хора? Имам един живот. Това огромен скъбри долу да се убил с един. Yes! Така, айди, ела бе, ела. Айде, браво, айде, ела бе. Колко са умрели? Но 1, 2, 3, 4, 5 сме. Добре, пак сме 5. Пак сме 5. 1, 2, 3, 4, 5. Да, 5 сме. Защо бъгва? Какво става? Така, бос ли ще има? Аз не знам, ама... Къде е Ви? Помощ. 1 от 5, вече са 5. Говорих, там има един неблагодарник. И ме е малко страх, най-вече на този един живот. Добре. Добре. Капки вода. Ай, бъгна! Не, моля те! Умре. Алекс! Так му щях да видя Ви! И умрях! Това Ви ли? Има голямо чудовище! Не съм умрял! Добре, не съм умрял. Къде има машина? Ето тук съм сигурна. Просто трябва някой да направя. Yes! Алекс! Какво? Следващото ниво може да има Ви. Добре. О, брат, хора, сега не ме хилитете, че мога да... Thank for the tapes. Пак умря! Ако не ме мислите за слаб, да, слаб съм. Искам просто да видя бос. 1, 2, 3, да, още сме 5. Вито трябва да е много добър. Мамо! Така. По-късно. Става ли? Така. Елеватор готов. Така. Един елеватор е готов. Там правят един. Много ме е страх. Какво стана?
Някакви дойдоха. Да, там има монстърс. След малко. Моля. Там какво има? Така, още една машина остава. Добре! Добре! Колко машини? 0 машини. Добре, 42. Рекорд! Добре, хора, видяхте колко съм слаб на тази игра. Айде!